Тук на остров Борнхолм троловете живеят от хиляди години. Хваща ли някога трол от хора? Хората са чудовища. Ако видят трол, веднага го гонят. Гърли Бърли, създаваш твърде много проблеми. Не, Гърли! Не трябва ли да се качим горе? Не искам да чуя и дума за това да се качвам. Ако всички тук долу си мислят, че съм толкова досаден, тогава няма да им липсвам, когато ме няма. Вау! Над земята съм. Свършено е с него! Когато хората го видят, ще го разкъсат и ще го изядат за закуска! Внимавай! Просто опитай! Аз категорично няма да... Хайде да се позабавляваме. Не, Гърли, не дей! Троловете са живи! Заключила си се вътре. Ще взривят къщата ни! Ако не предупредим останалите, няма да има дом, в който да се върнем! Ще се приберем от дома. Обещавам! Ох! Уху! Браво! Мисията е проста. Хванете троловете. Кърли Бърли и тайните на острова. От 1 май в кината. Разпространява Александра Филмс.